Здравейте, аз съм Ели Василева. Очаквам ви на 26 септември да се включите заедно с нас в кампанията за изчистването на река Струма. Това е една много важна кампания, тъй като реката е нашето богатство, природата и трябва да я съхраним. Реката не е наша, тя не ни принадлежи, но наша е отговорността да я съхраним такава, каквато е, чиста, прекрасна и да я обичаме. Задачата не е лека, но всъщност ако сме повече и ако сме заедно, нещата много бързо може да се насочат в положителна насока. Очаквам ви на 26 септември. Заповядайте.